Исус е наскърбен. Той се е завърнал отново, носейки вечната благовест, но този свят го пренебрегва. Кръст, напиши «Амин» и приеми благословението. В книгата Откровение 7 пъти е написано: който има уши, нека слуша какво говори Духът към църквите. Също така е пророкувано. И видях друг ангел, че летеше посред небето, който имаше вечно благовестие, за да прогласява на обитаващите по земята и на всеки народ и племе, език и люде. Искри това означава, че при своето второ пришествие Господ ще продължи да говори към църквите и ще възвести Евангелието за последните дни на хората по цялата земя. Мегафон, чувал ли си някога някой да ти говори за глас на Бога в последните дни? Ако си чул, ти си наистина благословен. Ако копнееш да узнаеш повече за тайната на посрещането на Исус при завръщането му, напиши «Амин» и се присъедини към нашето безплатно международно благовестително събрание. Там ще получиш отговора, който винаги си търсил.